Днес с вас продължаваме нататък със следващата тема и, както ви казах, темите ще ги гледаме винаги от програмата на курса, която е на сайта на Философски факултет. Така че пак отиваме на публична администрация, бакалаври и съответно да видим програмата. Темата, която предстои, е за националните статистически бази данни, различни от Националния статистически институт, който разглеждахме миналия път. Сега, ето я, тема номер 2. Други национални статистически бази. А като тук обръщам внимание и на доста теми по-надолу също има, пише и други, което означава, че тези, които са изброени и с които първоначално ще започнем, това не означава, че това са всички възможни. Това са само няколко примерни бази, а съответно, освен тях, може да има и много други. Сега, в литературата са посочени линкове за директен достъп. Тоест имаме линк към сайта на Националния осигурителен институт, към Народната банка, към Агенция по заетостта и така нататък. Само че тези линкове водят директно към частта, която е статистика. Аз ви казах миналия път, че не е нужно да помните всеки път къде точно на сайта се намира статистиката. Важно е да търсите някои ключови думи, като статистика, статистически данни или само данни и съответно на английски statistic, statistical data или само data. Така че за това аз тук ще отварям директно началната страница на всеки от сайтовете и след това ще видим как се стига до данните, но вие може да направите директен достъп до данните, като използвате линковете, които са сложени във вашата програма. И така, започваме с тези други национални статистически бази данни, като трябва да кажем, че тук става въпрос за институции, чието основен предмет на дейност е различен от събирането на данни. Първа тема, когато говорихме за НСИ, предмета на дейност на НСИ е събирането на данни, тяхната обработка и съответно публикуването им. Докато тук тези институции, както сами знаете, нито НОИ, нито БНБ, нито Агенция по заетостта, нито другите институции имат за основен предмет на дейност събирането на данни. Всяка от тези институции си има собствен предмет на дейност. Но така или иначе, покрай основния предмет на дейност се трупат доста данни и съответно тези данни след това стават публични. Принципът е принципът, който важи за НСИ, тъй като всички тези институции са на издръжка на бюджета. Съответно, това означава, че за данните вече е платено. Ние сме платили за тези данни с нашите данъци, което пък означава, че не може да ни иска втори път пари за същото и съответно по тази причина данните ги правят публични и всеки, който се интересува, може да си ги изтегли директно от сайта на съответната институция. Така че, само да припомня нещо, което говорихме с вас миналия път, че когато вие търсите някакви данни, те могат да бъдат съответно или под формата на готови таблици или под формата на платформа, която ни дава възможност да филтрираме и да изберем само това, което ни е нужно. Или, разбира се, третия и най-добър вариант да има платформа, онлайн платформа, която ни позволява хем да филтрираме, хем да променяме структурата, така че още на сайта ние да получим данните в една от тези три структури, в зависимост от това какво после ще правим. Тоест или да получим статични данни, или да получим динамични данни, или да получим панелни данни. Ето ги ключовите думи тук, за които говорих преди малко. Така че, нека сега да погледнем
няколко сайта, тези три плюс още един ще ви покажа, който също е важен, но който не е изрично описан в вашата програма. Така че аз ще отида директно на сайта, както ви казах, ще изберем на сайта на съответната институция и вече вътре ще потърсим къде са данните, т.е. къде се намират някои от тези три ключови думи. Така че тук имаме сайта на Националния осигурителен институт, който много прилича на сайта на Националния статистически институт. Има само едно S в повече, защото е National Social Security Institute.bg. NSSI.bg. Ето това е началната страница на сайта. И сега вече тук виждате, че в основното меню никъде няма нито една от тези ключови думи. Тоест тук няма нито статистика, нито данни, нито статистически данни. Всъщност, това, което ни трябва, е скрито ето тук в тази част от менюто, която е наречена NOI. И когато изберете NOI, вече ето тук се появява статистика и анализи, т.е. една от трите ключови думи се появява тук. И избирайки статистика и анализи, виждате, че вече имаме статистика, анализи и архив. Това, което ни интересува, е частта статистика. Така че, ето, избирайки частта статистика, ние получаваме вече достъп до основните теми. А основните теми са свързани с основните дейности на Националния статистически институт. Знаете, събиране на вноски, изплащане на пенсии, събиране на осигурителни вноски, изплащане на осигуровки, обезщетения за безработица, обезщетения при общо заболяване и при майчинство, обезщетения при трудови злополуки, професионални болести и така нататък. Така че, ето това са темите, за които вие можете да търсите данни. И да кажем, основният предмет на дейност, с който НОИ винаги се свързва, това са пенсиите, така че избираме частта пенсии и съответно виждате, че тук имате PDF файлове, които са два вида. Едното е статистически годишник, другото е статистически бюлетин и виждате, че разликата е в това, че статистическия годишник е на годишна база. Виждате 2018, виждате 2019 и така нататък. А статистическия бюлетин е на 3-месечна база. Значи виждате тук първо 3-месечие на 2020, тук имате второ 3-месечие на 2020. Така че тук, избирайки нещо, аз в случая избрах годишника, вие можете да видите съответно целият годишник под формата на един PDF файл, стандартен PDF файл. Тук няма съдържание направено, т.е. това не ни е нужно. И вече тук, както говорихме миналия път за PDF файловете с различните публикации на Националния статистически институт, тук отново имате PDF, така че може да отидете на съответната таблица. И тъй като това не е Excel, да се опитате по някакъв начин сравнително лесно с copy-paste или да трансформирате този файл първо в Word и след това от Word с copy-paste да прехвърлите в Excel. Но така или иначе, тук имаме първата възможност, която е, че имаме готови таблици. Готови таблици по някакъв начин може да ги прехвърлим в Excel и съответно след това допълнителните обработки да ги правим в Excel. Така че това е най-неудобният вариант, но все пак голямото удобство е, че всички тези данни са налични онлайн, което означава, че вие можете да си работите от къщи в удобно за вас време и да имате безплатен достъп до тях. Така че това е първия начин, по който ние стигаме до данните, като използваме публикациите, които са налични в PDF формат.
Другия начин, по който стигаме до данните, аз пак ще се върна на частта статистика, е да си направим онлайн справки. Тоест, тук имаме инструмент, подобен на инструмента, който беше в НСИ, наречен Инфостат. И виждате, тук може да правим динамични справки върху данните за пенсиите. Сега особеното е, че тук вече можем да търсим данни само за пенсиите. Да върна на частта статистика, тук видяхте, че има повече теми. Освен пенсии, има осигуровки, има безработица, има майчинство, има трудови злополуки. Докато когато отидете на онлайн статистически справки, всички останали изчезват и остават само пенсиите. Сега, какво имаме тук? Тук имаме възможност да правим... Само, че трябва да стигнем до там. Ето, стигаме до там. Тук имаме възможност да слагаме филтри. Тоест, връщайки се в началото, когато работим с готовите PDF-и, с готовите годишници, имаме готови таблици, които са такива каквито са и които ние можем допълнително да обработим, когато хвърлим данните в Excel. Тук имаме втората опция, която е опцията да слагаме филтри, което означава да избираме какво да включим и какво да не включим. Тоест, виждате, можем отново да правим и трите неща. В единия случай, когато фиксираме времето, да направим статична база. Във втория случай, когато фиксираме единицата, да направим динамична база. И в третия случай, когато изберем едното и другото, да направим панелни данни. Тъй като вие миналия път на упражненията имахте задача да направите една статична и една динамична база по зададен въпрос, по зададен проблем. И тъй като имаше трудности на упражненията с статичните бази, всички добре се справиха с динамичните бази, затова сега отново ще направим и двете. Ще направим една статична база и ще направим една динамична база. И така, за да е статична базата, ние трябва да фиксираме времето. И тъй като в момента сме октомври, последните данни са към септември 2020, така че може да изберем последни най-актуални данни за последния месец, за който има данни. А тук трябва да изберем повече от една единица на анализ. Сега, тъй като те са много, на мен винаги е по-лесно да първо да изберем всички и след това да махнем излишното. Така че аз тук ще махна общо, ще махна Република Турция, ще махна европейски регламенти и международни договори и остават само 28 области на страната. След което тук ще избера общо мъже и жени, ще избера общо лични и наследствени пенсии, след това ще избера общо вид на основната пенсия, общо по възраст, и да видим какво още имаме и общо по размер. Т.е. не ни интересува размера, всички възможни пенсии да получим. И съответно, след като сме готови, избираме заяви. Така, ето заяви. И това, което излиза, ето ви една статична база. По редове са единиците на анализ. Връщам се на статичната база. По редове трябва да са единиците на анализ, а по колоните да са съответните признаци. В случая признакът е само един, а това е размера на пенсията. А всъщност аз съм избрал брой пенсионери, да. Ето тук горе мога да избера брой пенсионери и средни основни месечни размери на пенсията, така че това, което видяхме, беше брой пенсионери и сега ще сменим на размер на пенсията. Това си го пиша в заглавието. Значи в момента пише среден основен размер на водещата пенсия, така че можем да направим едно сравнение и да видим в кои области на България средната пенсия е по-голяма, в кои области на България средната пенсия е по-малка, така че това са възможните индикатори. Един индикатор е
броя пенсионери, другия индикатор са средния размер на пенсията. Но ето ви, получихме статичната база за месец септември 2020 година. Така, сега, от тук нататък тази база не може да бъде променяна. Тоест, ние тук, когато говорим за начина, по който получаваме данните, стигаме само до възможността да слагаме филтри, т.е. да избираме какво да включим и какво да не включим. А съответно, нямаме възможност да променяме структурата. В случая имаме късмет, че структурата е такава, каквато ни е нужна, няма нужда да я променяме, но ако има нужда, това трябва да се направи допълнително в Excel. За целта, ето тук, имате една иконка за експорт, и имате, виждате, може да експортираме в Excel, може да експортираме в PDF, може да експортираме в Word. Така че аз тук ще дам експорт в Excel. И ето, очакваме да се появи и файлът с данните. Ето, в Excel се появиха тези данни, които видяхме в интернет. Сега, разбира се, тук някакви дребни допълнителни обработки може да направим. Може да изтрием тези колони тук, защото те не ни трябват. Може да изтрием тези три реда тук, защото те също не ни трябват. Но дребни допълнителни неща. Тук не се налага да се занимаваме с промяна на структурата на данните, а имаме възможност само да вече тези данни да ги използваме. Те са в вид, който е много удобен за по-нататъчен анализ. Така че това беше статичната база. Сега да направим и една динамична база. За целта трябва да подходим по обратния път. Избираме всички времеви отрязъци. А тук, вместо да изберем отделните области, може да изберем една конкретна област, може да изберем общо за страната. И по този начин вече ние сме фиксирали една конкретна единица, а съответно времето е променливата величина. Така че да дадем отново заяви. Така, зарежда се. И ето сега получаваме пък таблицата, която е за съответно средните пенсии по години. Това, което тук вече е неудобно, е, че структурата тук не съответства на желаната от нас. Желаната от нас структура е по редове да е времето, по колони да са различните признаци. Ето тук, точка 2, динамичните данни. Докато тук виждате, че е точно обратното. Тук времето е по колони, а признака е по редове. Но пак казвам, това не можем да го променяме тук. Единственото, което можем да направим тук, е да изтеглим отново в Excel и съответно в Excel да свършим тази допълнителна работа. Само че не ми позволява, защото винаги генерира едно и също име. Така че ще го направя втори път. Ето така. И вече тук в Excel допълнително можем да променим структурата и да сложим данните за годините по редове, а съответно признака да го разположим по колони. Така че това беше първия от източниците, които можем да използваме, сайта на Националния осигурителен институт като един публичен доставчик. Видяхме двата възможни начина, по които ние можем да имаме достъп до данните. Така че аз ще спра до тук с
този публичен доставчик на данните. Връщам се на програмата и отиваме на следващия доставчик на данни, който е Българската народна банка. Отново ще отида на началната страница на сайта. Тук нещата са много лесни. Това е BNB BG. И съответно тук нещата също са лесни, защото директно имате в менюто позиция, която си е наречена статистика. Така че лесно достигаме с вас до съответните данни. Тук данните, темите, по които Народната банка предоставя данни, са разположени в лявата страна, като виждате, че имате някои теми, които са на няколко нива, т.е. те имат и съответните подтеми, така че може да изберем теми и подтеми и вече вътре да търсим съответно някакви данни по тези теми. Сега, нека да направим, да кажем, ето баланси на БНБ, баланс на емисионно и да кажем месечния баланс. И това, което виждате, е съответно данните, първо като една статична таблица, т.е. връщайки се отново тук, имаме само таблица, която ние не можем да променим. Първо и второ, тази таблица може да бъде изтеглена като Excel. Виждате отново различни формати, но ние винаги предпочитаме, когато има възможност, да изтегляме данните в формат Excel, защото той е най-лесен. Първо за по-нататъчна обработка директно в Excel, след това и за съответно вкарването на тези данни в други софтуери, където да продължи анализа. Сега и това, което виждаме тук, е, че тази структура, която имаме, тя не съответства на нито една от структурите, които ние тук сме посочили, защото от една страна имаме фиксирано време, ето тук пише отгоре, само секунда да го видя къде, да трябваше да бъде в екселския файл, пише отгоре, че това е към 30 септември 2020, но от друга страна тук няма единици на анализа. Тук единственото, което има, е съответно общо за цялото емисионно. То няма и как да има единици на анализа, защото тук става въпрос за банката такава. Единицата на анализа е една единствена. Така че тук имаме някакъв много частен случай, при който хем времето е фиксирано, хем единицата на анализа е фиксиран. И тъй като, пак да кажем, единицата на анализа е една, тук няма как да имаме повече единици на анализ. Единственото, което бихме могли да направим, стига да имаме данни в исторически план, е да направим динамична база. Тоест да извадим баланса към 31 август, след това към 31 юли, след това към 30 юни и така нататък. И да си създадем ние ръчно, за съжаление, една динамична база тук. Но, освен това, че излезе някаква фиксирана таблица, която може да изтеглим в Excel, ето тук виждате, има история. И това, което казах ако, но тук очевидно акото е изпълнено, тъй като имате данни назад във времето и навсякъде имате възможност да изтеглите тези данни като Excel, но това означава, че тук ръчно трябва да си направите и тук отново не ни позволява задава едно и също име. Не ни позволява да го отворим втори път, но ето да кажем, отваряме към края на месец август, след това отваряме към края на месец юли и така последователно отваряме и с копи-пейст трупаме в някакъв друг
файл, за да можем да изградим такава, такава динамична база. Защото тук единствената ни опция е да направим динамична база. Нищо друго не бихме могли да направим. Сега, но ако до тук бяхме в частта, която е само фиксирани таблици, без възможност ние по тези таблици да правим нищо онлайн, а да можем да ги променяме чак, когато ги изтеглим като Excel, тук имаме и допълнителна възможност да работим с филтри. И тази работа с филтри става като изберем ето тук този бутон, който е търсене в база данни. И вече виждате, тук може да залагате съответно някакви филтри. Първо ви пита за филтъра за време. Като ви казва, че периода не трябва да е по-голям от 3 години. Тъй като видяхме преди малко, че тук последните данни са от 31 януари 2020, ние можем да търсим преди това от декември, всъщност това е 31 януари 2019 трябва да е, защо се написа? А не, точно така, 2020, правилно. Януари 2020, съответно ние може да сложим, да свършим при декември 2019. И тъй като виждате отдолу, че има едно предупреждение, че периода не трябва да е по-голям от 3 години, значи може да сложим да започнем от януари, цялата 2019, цялата 2018, значи цялата 2017. И ето, започвайки от януари 2017 и стигайки до декември 2019, ние ще имаме точно 3 пълни години. И тогава натискаме следващия бутон, който е да ни покаже различните серии. Сега, това, което виждате, е филтър, но този филтър се прави на части. Не е както в сайта на Националния статистически институт, в Инфостат, където всички филтри ви бяха сложени заедно и вие едновременно избирате какво да покажете. Не е както това, което гледахме преди малко при НОИ, където отново всички филтри ви бяха сложени на едно място и вие директно си избирахте, а тук те се появяват последователно. Т.е. най-напред си избирам време, след като избера време, вече имам възможност да активирам следващата част от филтъра. Така че филтъра е разделен на части и всяка част се появява след като ние вече сме направили своя избор за предходната част. Така и сега тук избираме какво искаме да видим. Може да кажем искаме да видим всичко активи, може да кажем искаме да видим всичко пасиви. А разбира се, можем да изберем и всички тях. Тоест, тук няма никакъв проблем да изберем абсолютно всичко. И след това, като сме направили и този филтър, да кажем, айде аз тук ще избера само всичко активи и всичко пасиви, за да е по-опростена таблицата. След като сме направили нашия избор за признаци, тогава избираме покажи избрани. И ето какво ни излиза за всеки месец, всичко активи, всичко пасиви и можем да гледаме всъщност това, което направихме е една динамична база. Сега даваме изтегли. Отново ще се появят резултатите в Excel и отново забелязваме, както при сайта на НОИ, че тук ние нямаме съответствие на структурата с желаната от нас структура. Тъй като тук говорим за динамични данни, ето какво трябва да имаме, времето да е по редове, признаците да са по колони, а тук в случая е точно обратното. Времето е по колони, признаците са по редове, но ние това няма как да го променим на сайта на Народната банка. Единствената ни възможност е, след като вече изтеглим тези данни в Excel, да правим някакви допълнителни обработки тук в Excel и тук в Excel да променим структурата.
Така че връщайки се към началото, до тук и в сайта на НОИ, който разгледахме, и в сайта на Българската народна банка, ние имаме отново първите две опции. Или таблици, които вече са готови и ние по тях нищо не можем да правим, единствено можем да ги изтеглим в Excel и там да правим някакви допълнителни преработки, или имаме възможност за филтриране, т.е. да изберем само това, което искаме, това, което не ни трябва, съответно да не го изтегляме в Excel, но нямаме възможност и при двата доставчика нямаше възможност за промяна на структурата на данните. Така че това е и за втория доставчик на данни, който е в нашата програма, съответно Българската народна банка. Сега отиваме към третия доставчик. Това е Агенция по заетостта. И отново аз ще започна с основния сайт на Агенцията по заетостта, а след това ще преминем към частта, която е за статистика. Значи тук имаме Агенция по заетостта, az.government.bg. Това е сайта. Малко по-дълъг е, защото присъства вътре Government. И сега тук на този сайт да потърсим отново ключовата дума. Сега тук менюто, както виждате, е написано основно меню, но е сложено в дясно и то доста ниско, така че трябва да завъртите малко сайта, за да намерите къде е менюто. И виждате, ето тук имате меню, наречено статистика и анализи. Като тук виждате, имате статистика, месечни бюлетини, периодични бюлетини и годишни обзори. И разбира се, избираме опцията статистика. И ето тук избираме съответно времето, за което искаме данните. Да кажем 2020, а тук последните данни налични са от август 2020 година. И съответно, ето стигаме до някакви индикатори. И сега изведнъж тук се оказваме в ситуация, която е много странна. Защото виждате, имаме професионална структура на регистрираните безработни младежи и образователната структура на регистрираните безработни младежи. Като отворим, виждате, това са екселски файлове, като отворим тези екселски файлове, ще видим съответно едни готови таблици, които таблици, по това, което говорихме с вас, всъщност представляват едни статични данни. Времето е фиксирано, единиците на анализа са по редове, признаците са по колони и тук имаме точно такава структура на данните, при която по редове са областите, а съответно по колони са различните признаци на регистрираните безработни лица в бюрата по труда до 24 години. Така, и ето тук е фиксираното време. Става въпрос за 31 август 2020. Тоест фиксирано време и съответно по редове единици на анализ, по колони съответните признаци, които ни интересуват. Сега, тук имате и области на образованието, така че имаме тази професионална структура. Сега, по същия начин можем да изтеглим и другото, което е образователната структура. Ето и образователната структура. И съответно, тук отново виждаме същата работа. Фиксирано време, единиците на анализ, по редове, признаците, по колони. И тук стои въпроса, добре, да, след като Агенция по заетостта се занимава с заети и безработни, само това ли има? Само тия две таблици ли има? Професионалната структура на регистрираните безработни младежи и образователната. Ами освен безработни младежи, имате и безработни и други хора, които не са младежи. Имате заети.
освен професионална и образователна структура, може да се интересуваме от други индикатори, не само от това. Така че на пръв поглед изглежда като че ли е много бедна информацията. Изглежда като че ли има само тези две таблици и нищо друго. Нали, тук бихме могли да си кажем, добре, да, ма ние взехме последния месец, може за последния месец още да не са качили всичко. Да вземем някой по-стар месец, да кажем взимаме януари и да видим дали пък за по-старите месеци няма повече индикатори, но виждате, че няма. Отново същите две таблици. Всъщност, тук има доста много данни, повече данни, само че тези данни така, по някаква странна логика не са сложени в частта статистика, а са сложени на друго място. Така че, когато отидем, отново се върнах в началото, от тук избирам статистика и анализи, а всъщност така, голямото многообразие на данни, многото данни са сложени в частта месечни бюлетини. Т.е. тук, месец по месец, ние можем да извлечем много повече данни, така че ето пак избирам август 2020, последния месец, за който има данни, и вече тук виждате, че има повече неща. Сега, най-напред започваме с информация за месец август, а макар че е наречено информация, тук всъщност става въпрос за анализ. Т.е. тук става въпрос за текст, в който текст е направен някакъв анализ на заетостта и безработицата в страната. И само да покажа. Ето тук си има съответния анализ. Разбира се, този анализ е онагледен с някакви графики, може да е онагледен и с някакви таблици, но по същество тук достъпа до данните е, ако изобщо има. В смисъл, ако тази таблица, примерно, ни върши някаква работа, можем да си копираме някакви данни от нея, но като цяло тук няма целенасочени данни, така структурирани, които ние да може да използваме. Ние просто може да вадим конкретни числа от тази таблица и да на базата на тях отделно в някакъв допълнителен екселски файл да си структурираме данните. Така че това е полезно, нали? И вие можете да си го прочетете този анализ, ако ви вълнува темата, но като цяло тук нямате достъп до данни. Достъпа до данни е в приложенията. Така че виждате, че тук има 5 приложения. Сега, разбира се, тези 5 приложения нямат заглавия, така че ние не можем да знаем какви данни има вътре. И затова обикновено, когато се интересуваме, просто ги отваряме всичките 5, за да видим за какво става въпрос. Тук някои от тях са в формат Excel, други са в формат Word. Като цяло, обаче, както виждате, това, което получаваме, отново е на статична база. Защото винаги времето е фиксирано, а това е така, защото ние още в самото начало избираме там в дясно, където беше менюто, избираме година и месец, така че винаги това, което ще получаваме, ще са статични бази. Така че ако вас ви трябва статична база, тя ще ви е готова. Виждате, тук тя ви е абсолютно готова. По редове са ви, са ви единиците на анализ, по колони са ви признаците, така че тази база е готова. Но ако ви трябва съответно динамична база, за съжаление ще трябва да си я правите ръчно и това ще става сравнително бавно, защото вие трябва да отваряте всеки път на сайта за съответния месец. Тоест, тук най-напред ще отворите януари 2008, ще извадите числото, което ви интересува, или числата, които ви интересуват. С
След това ще отворите февруари 2008, ще извадите числата, които ви интересуват и така бавно, ръчно ще трябва да извадите съответните стойности, за да си изградите вашата динамична база. Разбира се, ако правите панелна база по същия начин, трябва да активирате по-отделно за всеки месец и да вадите съответно не само стойността за конкретна единица, а стойността за всички отделни единици на анализа. Така че тук имаме възможност да правим и динамични, и панелни данни, но това трябва да се случва ръчно. Единствено, статичните бази излизат готови автоматично. И тук виждате равнище на безработица, предлагане и търсене на пазара на труда. Така че тук вече имаме всичко. Имаме регистрирани безработни общо, имаме постъпили на работа, имаме безработни лица до 29 години, имаме безработни лица с регистрация над една година, имаме свободни места, имаме равнище на безработица, така че имаме различни признаци за тези единици на анализа, които в случая са областите на страната. Така че по същия начин бихме могли, разбира се, не е нужно сега да го правим, по същия начин бихме могли да отворим приложение 2, той също е в Excel, там ще има някакви други данни, да видим какво е. Ето тук, тук е нито-нито, значи това нито е статична база, нито е динамична база, защото това е общо за страната. Тук нямате единици на анализ, тук липсват отделните области. Съответно, приложение 3, също в екселски формат. При него какво имаме? При него отново имаме нито-нито. Значи фиксиран е времевия момент. Съответно юли 2020, август 2020, но нямаме единици на анализ, така че в случая, ако искате да правите динамична база, е възможно да го направите с цената на доста ръчен труд, но тук не може да направите статична база. Сега стигнахме до приложение 3, не знам дали има смисъл да отваряме другите приложения. В общи линии това е принципа, че когато търсим някакви данни, просто отиваме и отваряме тези приложения, за да видим какво има. За съжаление, няма някакъв предварителен списък, който да ни ориентира каква информация ние бихме могли да получим от агенцията по заетостта. Сега, отивайки пак в началото, да изчерпаме и другите две опции. Ние видяхме статистика, видяхме, че там има само две таблици. В месечните бюлетини вече таблиците станаха 5 приложения, но не всички са подходящи. Да видим периодични бюлетини. Така, избираме 2020. Виждате, че това са в единия случай първо 3 месечи, във втория случай първото полугодие. И съответно какво имаме там? Отново имаме информационен бюлетин, т.е. някакъв аналитичен текст. Даже тук е направено като презентация, не като Word документ. И съответно приложения, които в случая отново са екселски таблици. И съответно, ако в месечни бюлетини търсихме данни по месеци, тук търсим данни по 3 месеца или по полугодие. Ето, тук излезе периода януари-юни, т.е. за първото полугодие на 2020. Тук излезе статична база, което за нас е добре. А ето как изглежда този информационен бюлетин. Една презентация, в която с някакви графични изображения са илюстрирани някакви неща, но тук данни няма. И тук е някакъв тип подготовка за анализ. Защото самия аналитичен текст липсва, но са направени само съответните графични илюстрации. И, както казах,
тръгнахме да изчерпваме, т.е. пак ще се върна в началото. Последното беше годишни. Тоест имаме месечни данни, имаме периодични за 3 месеца или за полугодие и имаме годишни обзори. Тук вече става въпрос за годишни данни. Ето, януари-декември 2019. И съответно тук отново имаме някакви, да се надявам, че са екселски таблици. Да, значи на годишна база виждате, че имате тук вече повече таблици, тъй като в една таблица има повече от един признак. Тук най-богатата информация за пазара на труда е всъщност на годишна база. Добре, ето показа се. И ето това ви е една статична база. Имате по редове областите на страната, които са единици на анализа, а по колони имате съответните признаци. И това, което можем да обобщим за съответно за агенцията по заетостта, е, че тя ни дава данните само по първия възможен начин. Само като готови таблици и от тук нататък ние можем да ги обработваме допълнително в Excel с цената на някакво допълнително усилие. Сега, тъй като дойде време за междучасието, едно обобщение на трите доставчика, които гледахме досега, най-добре бяха нещата в NOI, защото NOI ни даде възможност да правим и статични и динамични бази. Тоест имахме информация за различните области на страната и за различни години, така че там можем да конструираме и статични и динамични бази. Малко по-зле бяха нещата в Народната банка, защото там, тъй като единицата на анализ е една, това е самата Народна банка, ние можем да конструираме само динамични бази. Няма как да конструираме статични, но поне можехме да го правим автоматично, директно от платформата, която е на сайта. И сравнително най-зле стоят нещата при агенция по заетостта, защото тук получаваме статични данни, но ги получаваме само под формата на готови таблици. Т.е. нямаме онлайн платформа, където можем да слагаме филтри или пък да слагаме филтри и да променяме структура. И също така, при агенция по заетостта можем да правим динамични данни само с цената на допълнителна обработка в Excel. И то доста бавно биха се случили нещата. Така че в единия случай при НОИ имаме възможност онлайн да заявяваме и статични и динамични данни. Във втория случай при Народната банка имаме възможност онлайн да заявяваме само динамични данни, а при агенция по заетостта нямаме възможност да заявяваме онлайн никакви данни. Единствено получаваме и готови статични данни, които с цената на допълнително усилие можем да превърнем в динамични данни, в динамични редове. Така че да спрем до тук, да направим почивката. След почивката продължаваме с други доставчици на публични данни.